Отца и Сина и Светия Дух. Възлюбени Господа, братя и сестри, нашият Господ Исус Христос дошъл на земята да спаси човешкия народ. Веднъж Той, единородният си Божий, ангелът на вечния завет, умиротворителят на Вселената, съкрушителят на царството на дявола, идващия съдия на живи и мъртви, подателят на всяко дихание, уподобил се освен в греха, във всичко на човека смирено учил народа на брега на Генесаретското езеро. Но той като народът го притискал, той помолил рибарите, които цяла нощ се трудили и нищо не хванали, без никакъв улов, да влезе при тях в лодката, принадлежаща на Симон Петър, и да отплават недалеч от брега, и така получавал народа. Спасителят на света, ловецът на човешките души, предузнава в тези рибари бъдещите апостоли. Това били Симон Петър и синовете Заведееви, Яков и Йоан Богослов. След края на проповедта Христос казва на Симон: отплувай към дълбокото и хвърли своите мрежи за лов. Но той отговорил: наставниче, цяла нощ се трудихме и нищо не уловихме, но по твоята дума ще хвърля мрежата. И като я хвърлил, станал свидетел на обилния улов на риба, тъй като мрежите се прокъсвали от самия голям улов. Този чудесен случай довел рибарите до ужас. Симон Петър, чувствайки своята греховност и недостойнство, в смирение паднал в нозете на нашия Спасител на света и го умолявал да си тръгне от него. Но Господ казал: не бой се, от сега ще ловиш не само риба, а най-вече човешки души, човеци. И стегли лодките с рибата, както чухме в Светото Евангелие, на брега. Бъдещите апостоли оставили всичко и тръгнали сред самия Господ наш Спасител. Те станали негови постоянни спътници и проповедници, а в последния, както всички знаем, разпространили божественото учение за спасението по цялата ни вселена. Повелята да хвърлят мрежата, това били думи на прост човек, а не на Бог, на когото е под власт на всяка двар, комуто със страх и трепа служат небесните войства и всички светии. При което апостолите усетили в своите сърца. Те видели в Галилейския проповедник Спасителя на света дошъл да освободи човешкият род от мъчителството на дявола. А усещаме ли ние, брата и сестри, в своите сърца гласа на своя Творец и Създател? Всички ние сме с вас предстоим в този храм, пред лицето на този и същия Бог, пред когото стояли самите апостоли. Той вчера и днес е същият, днес и вовеки. Той постоянно хлопа на вратата на нашето сърце постоянно. От нас самите зависи дали ще го приемем или пък ще се отдалечим в далечна страна при друг ловец, при губителя на нашите души, който няма толкова често да го споменаваме. Загробелите от греховете сърца не могат да внесат думите на Божествения Учител. Вървете след мене, ако ние лично не отворим нашите сърца с нашата свободна воля, която ни е дал самия Господ наш Иисус Христос. Ние с вас не постъпваме така, както постъпили светите апостоли. И се стремим да устроим своя живот не според Божия зов, не според Неговата свята воля, а според своите греховни наклонности. И затова при нашите малки житейски неуспехи ние губим равновесие, горчиво се оплакваме и сме готови да кажем и да роптаем даже срещу Бога. И обратно, когато в нашия живот всичко бива благополучно, тогава ние ставаме самонадеяни, горделивци, мислейки, че нашето благополучие зависи от нашето умение, а не от Бога, който милува и спасява. Намирайки се в такова плачевно състояние, ние не само не въздаваме на Бога благодарността, която му повелява, но и забравяме за ежедневната молитвена храна, която е задължителна с нашите души. А това на свой ред ни прави неспособни за възприемане и разбиране на божествената истина. Нали нашето сърце никога не може да бъде празно, при условие, че ние не го запълним с молитвата
и добри разположения, дявол ще го запълни със своите скверни мисли и пожелания. Тогава нашата душа ще стане не храм на Светия Дух, а разбойнически вертеп. И добре е още, ако ние на време се умеем да отдалечим от своето сърце злия дух с неговата мерзост и нечистота и да се обърнем към единствен лекар на душите и телата, нашия Бог Исус Христос Спасител. Но ако грехът вече е успял напълно да плени нашата душа и да обладее нашата воля, тук се изисква вече особеното действие на спасяващата Божия благодат, за да ни възвърне на верния път. Иначе ние, предоставени на собствените си сили, безвъзвратно да не дава Господ, ще погинем. Неизбежно. Ето защо ние постоянно трябва да бдим над себе си, над своите мисли, делата си, пожеланията си и всячески да избягваме това, което оскърбява Бога и го отдалечава от нашето сърце. Много често ние, поради своето самолюбие, считаме себе си за не по-лоши от другите хора и по тази причина се стремим да извиним себе си, да се оправдаем своите греховни дела, макар в нашата душа да се спотайва и да ни действат различни походи и страсти и разбира се, всеки е устроен така, че на по-светски казано му светва лампата, но просто никой не си признава. Ако излезем от коловоза, така наречен, трябва бързо да се покаяме чрез покаяние, чрез прошка, за да се възвърнем в правия път, а именно по Божията воля. Да пази Господ всеки от нас от такова страшно състояние, от падение, от униние, защото знаем всички, унинието води до други грехове, които идват от този, който е допуснат за нашето спасение, да ни изпита вярата, именно падналия ангел. Нека, брати и сестри, подобно на галилейските рибари, които прочетохме в днешното Свято Евангелие, във всичко да се уповаваме не на самите себе си, а на себе милостивия Бог, много милостив и добросърдечен, и да приеме всичко, било то поощрение или вразумление, като от Божите ръце, защото и това и другото в промислителния за нас Божий план ще ни послужи към достигане, дай Боже, на всички ни вечен живот. Любовта и милостта към нас на Господа, Божията правда, нека бъде за нас по-скъпа от всички земни блага. И едва тогава ние с вас може да кажем думите на светия апостол Павел. С добрия подвиг се подвизах, вярата опази, а сега ме очаква венецът на правдата, който ще даде Господ в ония предстоящ ден неизбежен. Божието благословение и Неговата велика милост да бъде върху вас. Честитен, възкресен ден и най-вече